da sam jamšte progovorja. Dori da sam bolen, šte ozdraveja. Dori da umra, pak šte živeja. Защото съм се обрекал на Христа. Дори да съм ям, ще проговоря. Дори да съм болен, ще оздравея. Дори да умра, пак ще живея. Защото съм се обрекал на Христа. Ще издига благодарю.
proslovine smo životi, kaj se lines meri rana, ka pomažines mojilo. Ka blagoslovine smo životi, kaj se lines meri rana, ka pomažines mojilo. Господи, благословен си, Татко, на Тебе слава, величие, поклон, Господство, сила, чест, сега и завинаги. Амин. Свято, мороден синя, най-лачо синя, на най-темо кесма. Свято, мороден синя, Čo si nja, na najtemu kesma. Ka blagoslovine smo životi, kaj se line smeri rana, ka pomažines mojilo. Ka blagoslovine smo životi, kaj se line smeri rana, ka pomažines mojilo. Ka blagoslovines mo životi, kaj se lines meri rana, ka pomažines mojilo. Сега с надежда аз да продължа.
biti da celu nov duša iskam uslo vas da te pregrna tozi čas iskam Bože s teb da broda uža iskam ranite ti da do kosna seka iskam uzete ti da celu nov duša te pregrna този час искам Боже с теб да продължа Татко мой колко пъти съм искал аз да кажа като Петър иди си Господи от мене защото съм много грешен човек Но къде да отидем, Боже, ти имаш до вина вече живот. Господи, благодаря ти за тази велика любов там на кръста. Благодаря ти за всички твои страдания и мъки, които изтърпя заради мене грешният недостойният да издигне твоето име, Боже. Е, няма такъв Бог като тебе, Господи. Благодаря ти, Тате. Благодаря ти. Благодаря ти. Аз съм добрия пастир. Добрия пастир живота си дава за овцете. Който е наемник, а не овчар, и не е стопанин на овцете, вижда вълка, че иде, и като остави овцете, бяга, и вълкът ви разграбва и разпръсва. Той бяга, защото е наемник, и не го е грижа за овцете. Господи, пастир мой, Създател на душата ми, помогни ми да ти служа, като небесния ангел. Господи, пастир мой, Създател на душата ми, помогни ми да ти служа, както небесни ангели. Светилникът ми напълни твоя извор на любов. Свободата на живота ти сърцето ми изпълни. Светилникът ми напълни твоя изворна любов, слугата на живота ти, сърцето ми изпълни. Блажен е онзи човек, на който ти си простил. Блажен е онзи човек, Субтитры сделал DimaTorzok
Ръчка за елте на сам баба. Трябва да не го сви. Вие слушате Радио Боре Мюзик. Бъдете благословени! Нека Бог да не благослови, нека да си заедам местата. Борка, слагай ги да сяда, тази ретко, заповядайте вие тук, че си може да ти. Вигди и све кръвачи. Тейпи, ева ти! Айде, гостите! Добре, завари. И ако са се видиме. Клетно логично. Шарбавало съм на вечер. Ето, заповядай. Боби, чакай да минеш. Айде, минавай до сина ти. Слава. Минавай до сина ти, Слава. Добре дошла, Слава. Станаме сватове. От това сватове станахме. Прибавай сега как се държи с мен. Че не ме те признавам като ротар, като Слава. А, така, затова се образай се с мене вече. Айде, айде, минавайте, сядайте. Ело, баба, ще малко напред. Люсо, дайте да правя маса и за вас, за вашето семейство. Тая маса е специално за вашето, а гостите нека седат там. Има специална маса за Славата, не? Настанихте ли се? Да. Добре. Няма да се изправя, но нека да направим благодарствено. Нека всички заедно да наведеме глави, да затворим очички и да благодариме днес за това велико дело, което Бог сътвори, което Бог изцери, което Бог ни го подари. И днеска, нали, ние ще питаме бащата на детето, дали е готов да се предаде в ръцете на Бога и да представя на детето майката, за да може Божията ръка да бъде върху тях. Небесен Отче, благодаря ти за този чудесен, щастлив ден, който го чакахме, за да има радост в семейство на моя брат Борката и моята сестра Люса и в нейната дещеричка. Благодаря ти, Боже. Благодаря ти, Татко, че ти отнес сълзите от очите на Летка и даде радост. И ето, Господи, те решиха да дойдат днеска при Тебе, Тате. Те взеха решение да дойдат тук и това е добро, угодно пред очите на моя Бог. Защото е писано каквото да правиме. Да ядем или да пиеме, да го правиме в името на Господа. Защото там има живот. Там има радост и веселие. Моля те днешния ден ти да изгрее слънцето на правдата в сърцата им,
нека това слово, което е писано, благословените на Авраам, Исак и Якова, да дойде върху това младо семейство. Нека, Господи, никогаш да не ги изоставиш. Нека, Господи, във всичко, което правят, да успяват. Благодат, мир и радост да дойде в живота им. Чада от чадата си да видят, Господи, от благословение в благословение, от радост в радост, от благодат в благодат. Да имат семейна и духовна любов до века. Нека, Господи, нека, Боже, нека всичко това, което тайно желаят в сърцата си, ти можеш да им го дадеш. Ти можеш да ги зарадваш. И аз се вярвам, Боже, че от днес натам Твоето слово казва, че всеки, който вярва със сърцето си, изповяда с устата си, той ще бъде спасен. И ние всички казваме да и амин. Бог да ви благослови. Нека да дойде сега майката и бащата, да представим детенцето, ние се молихме за храната, да ядеме, да пиеме и който има да хвали Господа. Знам, че има хора, които искат да хвалят Господа. Знам, че има хора, които желаят да кажат нещо за Господа. И вярвам, че Господ ще направи чудо. Така, Бог да благослови. След това, ние имаме такъв обичай, да благославяме детето, кой с пари, кой с молитва, защото така малко изненадено стана, кой каквото имаш, вине прилетка, ще я поздрави и ще даде подарък. Нали? Минаваш прилетка, даваш подарък или викаш майки, нали? Майки или летка, не знам как ще стане, нали? Затова нека Бог да благослови. Аз искам те да застана тук, а ти, брат, моли, не така ще дойш. Е, тук искам да слезете ви. Де така, отпред искам да слезете и да ме слушате. Минавайте, минава тук, тата. Сега искам да ме слушате. Много се радвам, че днес ние сме свидетели на това, което молихме и просихме, искахме чудо. И днес това чудо стана. И Летка ще разкаже. Тя знае най-добре. Майката, която го родила, майката, която е преживяла всичко това. Но днес, преди всичко това, аз ще попита таткото. За кого дойде от църквата? Гледаме право в очите. За кого дойде? Не го закачите сега. Сега не... За кого дойде? Гледаме мен. За кого дойде от църквата? Какво си решил да правиш? Какво очакваш Бог да направи за детето? Амин. Моля? А да му се чу. Не, отзад има един микрофон. Знаеш ли да не ме врага? Е, сега що ми искаш? То ти сководиш. Не трябва микрофон. Не, всяко тело желание е изпълнено на вебата. Алилуя. Алилуя. Сега ще го дадеме. Така, ето ти микрофонче. Ето, леде, ледо. Алилуя. Така. И ледо. Виждали включи, виждали включи. Какво те накара да дойдеш в църквата, за да го представиш пред Бог заедно? Съгласен. Това, че той ми е подарък от Бога. Подарък? Да. А добре, вие обещавате ли се да следвате Господ, да четете Словото и още как е в ръцете ти да му пееш пес и да го благославиш. Да. Знаеш ли, много хора се чудят и казват, добре, аз като му говорим, той как ще разбере? Знаеш ли, когато си дошъл при Исус в началото, ти си бил такова бебенце. Е такова бебенце, голямо бебенце, виж това бебенце. Но ти се говориш и говориш и говориш, един ден порасна, детството стави да даде мъжеството върху тебе. Затова се умолявам. Винаги сутрин вечер, по всяко време да полагаш ръката, да го благославиш и да му пееш песни и да говориш за Исус. Един ден, когато стане вече голям, той ще разбира това, което си посяла в него. Сееш доброто, доброто ще ожениш. Затова ние днес ще направим това, което Исус казва. Със съгласието на майката и бащата. Исус казва, доведете децата, тогава доведеха при него децата, за да се докосат, а учениците като видяха това, забраниха им. Но Исус каза, не ги възпирайте, защото е тяхното Царство Божие. И като взе детето, благослови го и рече, истина сте не ви казвам, който не приеме Божието Царство като това, това дете, никак няма да влезе в царството. Амин. Ние днес със съгласието на родителите ще представим това детенце, ще се молим за това детенце и ние вярваме, че това, което Бог
може да направи, никой не може да прави. Когато Бог си постави ръката и закриля, до века ще закриля това детенце. Той ще расте в мъдрост, в добро здраве, във всичко това, от което се нуждае. Господ ще благослови, ще снабява храната, водата, топлината и Бог този час ще го вземе в ръцете си и ще го благослови. Защото каза Исус, оставете децата, защото Царство Божие е на децата. Амин. Владико Небесен, благодарим ти този следобеден час, че имаме тази привилегия да издигнаме, Господи, нашия малък брат Иван, да го издигнеме пред престола на благодата и да го благословим и помашеме. Но преди това, Боже, благославям бащата. Благо си милост да не го оставят, Господи. Нека да бъде отговорен от тук на там, татко. Нека радостта, веселието ти да стои върху него. Нека твоята десница никога не се отклони, Господи. Във всичко, което прави, да благословява. Когато минаваш, да благославяш. Не забравяй, Господи, моята вещеря, моята стрича. Благо си милост да не оставят, Господи. Те взеха решение и това бе угодно. Сега, Господи, издигам това детенце, татко. Издигам това дете и го помазвам в святото име на Исус Христос, който е Господ. Представям го, Боже, пред Тебе. Представям го, Владико Небесен. Робар барши кириви караман си коро солери бирайм. Роби канара бирилу солера бирилум. Твоята ръка, Господ, да го благослови и помаже. Представям моят благ, дурцом Иван, пред Бога Отца, Син и Святия Дух, да го закриеш, да го пазиш, да му дадеш килограми и растеш. Благо си милост да не го оставя пред всичките дни на света. Нека Господи да расте и да радва майка си, баща си. И раба шикер роман, дере кериман, помазвам го в свято име на Исус Христос, който е Господ, и казваме амин. Честито и го заповядам. Сега той ти е благословен и той ще расте в мъдрост, в здраве и в радост и благословен. Честито! Бог да ве благослови. Това е, което искахме да направим. Продължавайте да следвате Христос, да четете Словото, да се молите и търсете Божието Царство, че Бог идва. Нека Бог да ве благослови. Отново казвам, честито татко, честито майко, нека радостта и веселието винаги да бъде с вас. Бог да ви благослови. Нека сега да ядем и да пием и да се радваме в Господа, защото за нас е сила. Аз искам да благодаря на Бог за моя принц Иван, защото не знам, сега не мога да говоря. Той ни е подарък от Господа на Летка и Нема. Благодаря на Бога за тях. Аз изживях една много страшна седмица, като отивах и ми казваха, че състоянието му е критично. И аз криех от тях и не им казвах нищо. Беше на командно дишане, интубиран. И не казвах на никой, даже във къщи, че има опасност за живота му. И благодаря на моя Бог, че казвам, Господи, ние не сме готови, аз какво ще кажа на децата ми. Боже, моля ти, искам Иван жив, здрав, да си го вземе моята дъщеря и моя зет, защото те много искаха това бебе. Боже, ма Боже. Аз също знам колко е важен за Летка и за Емо. И много се молих на Господа и обещавах на Бог, че аз ще му се покоря, ще се покоря, че и не сме готови за нещо такова. Много трудна седмица изживях. Ходих всеки ден, Сатана ме атакуваше в главата, да дам пръстените,
да сваля пръстените и да ги подаря на лекарите. Казвам, Господи, аз ако дам на лекарите пръстените, да разчитам на тях, аз искам, Боже, да разчитам само единствено на Теб. За моето бебе Иван. И вярвам, че няма да нарани сърца. И няма да допуснеш моето бебе Иван. И може би 15 дни се борех със себе си. Да не давам пари, да не давам пръстени, да не давам нищо. Да искам само Бог да покаже милост към Иван и към нас. И слава да бъде на Господа, че това нещо се случи и аз имам привилегията да го гушкам днеска и да го благославям. И ще продължавам да го благославям винаги. Гледка и Емо ще благославям да бъдат благословени, да се обичат, да се радват. Но наистина Иван за нас е подарък от Господа. Всички деца са дар от Бог, но той за нас е много специален подарък. И благодаря на Бог, няма как да изкажа благодарността си към Господа. Затова аз обещах, че ще се поклоня е така с Иван пред Бога и ще го направя пред цялата църква и пред всички. Ще се поклоня на моя Бог и ще му благодаря с цялото си сърце и душа. Еми, не исках толкова да плача, мама не плача. Сълзи на радост. Няма начин как да не плача. Дай да го сложим в това имо. Не. Дай да го сложим в това. Стани се на там. Ангеле, там ли заграй? Дай, дай, да тук това сложи. Има ли друг да прослави Господа, желай ли? Минавайте, тук има место да сядайте. Където има място, сядайте. Горка, ти ще кажеш ли нещо? Някой друг желай ли да каже? Борка, ела тук до съместно седи. Добре, пускаме музика, ако някой желая да ми се Emma.
Всеки може да даде подаръците на Люса. Люса! Дигни ръката си, дай на Люса подаръка да не дигаме лекка. Бог да благослови, който има, който няма, благославайте, Бог да ме благослови. Ние сме радостни и щастливи, че уважихте поканата да дойдете. Няма да се претеснявате, а така, Бог да благослови. Тати! Ето па, Лисе, ето може да страни. Лисе, ето може да сложиш подаръчите, после си ги вземеш. Тати, ева за аз ще тук. Бог да благослови всички. Внимание като слуга Господен модерно прегради. Знаете ли бе едно слово? Аз искам да прочетем Люс едно слово. Защото ти каза, имам и свидетели, че ти поиска от Господ и Господ ти даде. А сега нещо Бог иска от тебе от мъжа ти. Бог иска нещо. Ако Бог ти е дал и Бог го изпълни желанието на сърцето ти според думата, днеска Бог иска нещо от тебе. Днеска Бог иска нещо от мене. Да си вземе прошка. Да оставиме всичко старо. Виж, всичко старо го взимаме и го хвърляме във водата, във бездната. И започваме с ново помазание, ново мехове, с ново вино в Христа Исуса 2018 е благословена. Защото вижте какво казва Божието Слово. Къде го пише? В Евангелието на Матея. Искам да прочета, да се насърчиме. Днес става чудо в нашия квартал. Нашия малък брат Иван, виновника на това мило тържество, чрез него днеска Господ ще събори, ще пречупи хомоти, вириги и ще бъдеме радостни и свободни за Господа. Защото днеска ще съборим ерехотките стени. Не ще стане благословение в нашия квартал, и всички жители на модерно преградие да бъдат благословени от малки до голями и всички казваме Амен! Вижте какво казва Евангелието на Матея. Аз искам да прочета това слово. Защото Господ, когато дава, той дава даром. Така, момент само да го намериме, ще го прочетеме. Вижте какво каза, малко ще отнема вашето внимание. Това е важно, много важно, което правим днес. Борка, искам да си тук, брат. Много е важно това, което искам така, духът го говори. Чули сте, че било казано, обичайте ближния, мразете враговете си. 44 стих променя нещата. Но аз ви казвам, обичайте враговете си, благославяйте, прощавайте, за да ви бъде простено. Амин. За да можем от благостта и милостта на Бога, от изсерените и от радостта, никой да не отминава. Затова днес Господ подбуди сърцето ми, според думите на Люса. Първо аз искам да си вземем прошка от нея, защото имах нещо против нея. Сърцето си много я обича, но има, не казвам истината, защото днес става нещо. Ние сме хора, във плът, но днес Господ прави нещо. Но искам също, базирайки на думите на Словото и обещанието на Люса, знаеш ли какво е да се поклониш на Господа?
да изпълниш Неговата воля. Днеска искам, не аз, а Божи Свети Дух иска, да прегърне страт и надър, да прегърне зет яго. Днеска ще събориме Орехелските стени. Днес ще започне модерно преграде едно ново начало, за да може чадата ни, внуците ни, синовете ни, дъщерите ни, племениците, племеничките ни, да бъдат благословени. Затова казва живот, мир и радост има в онези, в онези, които обичат, в онези, които прощават, в онези, които не казват само Господи, Господи, а онези, които се стараят да вършат волята Божия. И нека всички заедно да кажем какво? Амин! Нека да дадем слава на Бога! Нека да благословиме малкия виновник бан, да благословиме бащата и майката. Аз вярвам! Гледай ме, взете, гледай ме. Наскоро, наскоро искам да дойдеш тук, да подпишеш и да те величаем. Амин! Чули? Нали? Гледай ме, гледай ме. Нали? Иван, гледай бе! О-хо! А-хо-хо! Нормално, Бог да благослови. Така, Шанкова, готова ли си? Дава тук. Прощавай Бог. И казвам честито. Мога да те благослови Бог. Ти ми си не благослови. Ти обещавай. Драго! Ти обещавай. Това е майко, обещавай. Това е майко. Прегърни се, прегърни се. Това е обещането, мамо. Това е обещането, не е стара нещо. Това е обещането, тя да се преклони. Това е, Бог иска. Бог иска да прости. Бог иска да се обича. Бог иска да се прегърнем и да забравим старото. Това е днес времето. Това е времето, не е да събориме ерхонските стени. Това е времето, да изгоним дявола от нашия квартал. Боркала напред. Нищо ще дойде. Ела брат ми, Бориславе! Ела брат ми, прегърнете се брат ми, прегърнете се, прегърнете се! Кажете си онова, и от те са там! Аз ти прощавам и Бог да ти прощавам. Ще кажа нещо! Сега е времето! Винавай до съме! Сега е времето да се радваме! Сега е времето да ме обичате, да ме прегръщате и да се молите! А не когато тръгнете да ми изпратите в студения гроб! Сега е времето! Сега е времето, брати и сестри! Днес съборихме ерехонските стени! Днес в квартал Модерно Преградие, Малка Ерусалим! И на ново начало! Нека дадем слава на Бога! Алелуя! Алелуя! Бог ще направи нещо! Бог обещал за мене! Ще дойде радост! Ще дойде веселие в моя квартал! Бог ще събере чадата си в едно и Той ще бъде нашия Господ. Бог да благослови това семейство. Всеки, който иска да дойде да благослови Росе, значи сърцето ти гори, ала напред. Ала напред, благослови това семейство. Ала напред, значи имаш огън. После да го взимаш така. Алелуя! Дай микрофона да благослови, да ти почне. Айде благослови. Благослови. Благодаря на Бога за това прекрасно семейство. Много сте красиви. Благодаря на Бога за чудото, което се направи. Защото аз бях участие заедно с моята сестра. Когато се случи това, се роди, тя ми звънна по телефона. И сподели първо само с мен. Искам вика да казвам на семейството ми. Само ти, сестра ми. Благодаря на Бога, че тя не се довери на мен, човека. А тя се дори на този, който живее вътре в мене. Благодаря на Святия Дух, че въздигнахме заедно това малко ангелче, че Бог чу молитвите ни. Благодаря на Бога, където ходех в църква, навсякъде давах нуждата за Него. И благодаря на Бога, че днес ние виждаме чудото, че Бог се прослави. Той е достоен и верен само за хвала. Благодаря на Бога, че Бог ще го направи апостол. Алелуя! Ще служи той на Господа. И чрез него ще повярва цялото потомство на бащата. Нека Бог да благослови целият ти род, да бъдат благословени. И един ден да дойде спасение върху всички вас. Бог да ви благослови. Благодаря на Бога, че забравих и аз станах баба. Благодаря на Бога, и аз имам внуче. Благодаря. Чакаме да не покани и да се радваме. Живи здрави, да си бъдам второ. Айде не, тук сме. Друг, ако желая, нека да дойде да прослави Бога. Ама не ще не дойде.
Дидо, ела тука. Не, така неха, ела тука пред. Бог те зове, ами отказва е, бе. Абе, ела тука, бе. Абе, ела тука. Парете ето, бе, дете, каза Исус. Пари трябва да обиди, ела бъди. Иди ръката. Може, нали, ще отиваме до вас. До вас, до вас ще е слимо. Добре, брат, дайте, бе. Пейте, песичка. После ще се снимам, дай. После ще се снимам, дай. Дай дедото. Йорги. Пробва, още да го пусна, дай. Лед. Взете, нека Бог да те благослови, батко. Много се радвам за вас, пред Бога ви казвам. Но вижте, тази песен е свързана с много хора тук. Нека да осъзнаят думите. Come on.
Go, go,
защо трябва да благодариш? Защото днес се върна. Писано тук е в пророк Исаия, че Бог ще благослови децата ни, лицарите ни. Ще виждаме внуци и правнуци. Бог ще може и ще благослови поколението ни, семействата ни, родовете ни. Майчина и вашия род ще бъде благословен. Господ ще те благослови, Сеньор. Благо ще ви да не те оставя. Пречути да си го свърши на века. Нека Господ те изпълни с радост и веселие. Продължаваме да се радваме, ни ще влизате, ни ще влизат, така ще бъде. Бог да ви благослови, влезте, заповядайте, радвайте се в Господа. Вижте, благогодно е това, което правиме. Днес небето се радва. Небето се радва на небесата, човеците на земята. Бог да ви благослови. Бъдиш превъзвишен, за нас сега ще обясно му слава.
очите ми, чуйно сърцето ми, отвори очите ми, за да те видя. Отвори очите ми, чуйно сърцето ми, отвори очите ми, за да те видя.